got Wu-Tang up in this joint. Wu-Tang forever. Wu-Tang. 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 Wu-Tang forever. Мисля, че българският стънт до 2-3 години ще е на световно ниво, защото и сега в най-сложните трикове ти настигаме себе си. Аз карам с удоволствие, не хода по състезанията е така да не карат сами общо взето, не ми е някаква самоцел да печеля състезания или там на мотосъбори. Карам с удоволствие, така че дали ще карам до година или не се знае, мога да съм само зрител. Въпросът е, че се мъча по всякакъв начин да допринеса за развитието на стънта, да показвам на младите, за да мога след време да се любувам на този спорт, който ми е любим, който ми харесва и който доскоро, както се казва, го гледах само по клиповете, а сега вече има и българи, които карат и вече искам да кажа едно. При първите опити винаги ползвайте на коленки, ризница и каска и ръкавици. Това е едно от най-важните неща за вашия прогрес в стънта, защото без тях може да се случи така, че да не може да карате след това цяло лято, да сте в рани или по-лошо. Затова всички начинаещи не гонете високи резултати и ползвайте предпазна екипировка. I'm sure this metamorphosis as the king takes his office. Keep my planets in orbit, never forfeit or quit. Move forward, I talk with. Officials at the banquet for attempting to hijack the Wu-Tang manual under this blanket. Can't interpret cause your brain is short circuit. This dumbness left your body numbness. Try to come amongst us. What's your angle rectangle? Известни българен майки Крейзи Мартин. Това така ли? Имаме известни, викам да. Аз не знам обаче от коя телевизия, не е събор на Габровския събор. Не ми хваща обувката. Подскажи, записваш ли?